Надеждите за възстановяване на управлението на Северна Ирландия бяха попарени след като лидерът на юнистите Арлин Фостър оттегли партията си от преговорите за подялбата на властта. Поредният провал на преговорите в Белфаст означава, че 13-месечното чакане за политическо решение на управленската криза ще продължи. Арлин Фостър каза, че перспективата за възстановяване на споразумението за подялбата на властта е минимална и определи като неуспешни преговорите с националистите от Шин Фейн. Тя допълни, че остават сериозни и значителни разногласията между нейната демократична юнионистка партия и Шин Фейн, особено по въпроса за признаването на ирландския език за официален. Наблюдателите определиха новината като шамар за Тереза Мей, която посети Северна Ирландия в понеделник с призив към партиите за последен напън за сформиране на изпълнителен орган. Северноирландският лидер на Шин Фейн, Мишел О'Нил, заяви, че нейната партия е постигнала принципно споразумение с юнионистите, но те в последствие са се отказали да го финализират.